Вие сте в играта, в която този, който се смее последен, съм аз. Какво му трябва на човек, за да бъде усмихнат и щастлив пред телевизора? Железен водещ, 4 играчи и 100 000 лева за залог. Това е руска рулетка. Добре ли сте? Тя си отиде! Четохте ли си хороскопа за днес?